От предаването на Кумбата по време на реалити предаване... Дойде ми много. Аз съм си имал такива отношения и затова. Това самото нападане, което си прехвърляха топката после един на друг. Ма ти ми каза, той ми каза. До разделата на най-легендарната българска YouTube двойка. Отделно и решихме да се разделим. Поне за сега. Да видим как ще... Да. Добре, за винаги за сега. Да. Днес ще ви покажа 5 от най-тъжните моменти в историята на български YouTube. Започвайки с номер 5. Разделата на Дидо и Галка. Започваме видеото с най-тъжната раздяла в български YouTube според мен, а именно когато ютубърът с над 350 000 абонати Дидо Ди се раздели с неговата приятелка Галка Пауър, която беше много обичана българска ютубърка с над 200 000 абонати. Тази раздяла беше много тъжен момент за българската YouTube аудитория, защото те, както ви казах, имат супер много абонати и следователно имат супер много фенове, които се кефиха да я гледат как правят видеа заедно и самото им съдържание беше доста по-различно от останалите YouTube двойки тогава. Друг фактор защо това беше толкова голям момент за български YouTube тогава е, че едни от най-гледаните видеа някога на Дидо Ди са били именно с Галка Пауър. И като цяло винаги хората са ги асоциирали един с друг. Здравейте хора и добре дошли в специален епизод за 120 000 милиона абоната. А къде е епизода за 100 000? Ще дойде скоро и той. Като и причината Галка да имаше толкова бърз и голям старт в началото на нейната кариера беше именно защото Дидо е помогнал в началото. И преди това беше натрупала много голяма аудитория от неговите фенове. И въпреки че правяха супер много гледания, каналите им растяха и като цяло изглеждаха като супер щастлива двойка по време на видеята, явно нещата не са били толкова позитивни при тях в личните им отношения. И затова на 26 юли 2020 година Дидо Ди пуска видеото с Галка се раздрихме, в което обяснява заедно с Галка какво се е случило между тях и защо няма да продължават с видеята. Хора, искам да ви кажем, че решихме по взаимно съгласие да се разделим с Галя и просто правим едно видео, за да ви кажем, че между нас нещата не е да сме се скарали, не е някой да е изневерил на някой, не е някой да просто да е направил някаква гигантска грешка, нещо такова, просто по-просто. И просто решихме, че ще сме по-щастливи да бъдем отделно и решихме да се разделим. Поне за сега, да видим как ще... Да. Добре, за винаги за сега. Да. След хора няма драма, само това искам да знаете. От самото видео може да разберем, че между тях не е имало никаква драма, което винаги е добре, че не се е случвало. И колкото и да е трудно, респект за тях, че са направили такова видео, да кажат на аудиторията им какво става между тях, вместо да оставят ситуацията без коментар. В това видео Дидо споменава, че Галка ще продължава с видеята и даже той е дал неговият лаптоп, за да може да продължава да го използва за създаването на видеа. Но за жалост това не се случи, понеже точно след този клип Галка напълно изчезна от български YouTube. И не е качвала и едно видео от 4 години насам. Явно вече просто самия YouTube не е бил толкова за нея. Това беше, както ви казах, супер тъжен момент за българската YouTube аудитория, понеже беше пълен шок за всички, че една от любимите емоджи български YouTube двойки се разделят. И поради това се получаваха и доста коментари като "Съжалявам, понякога е така", "Рип детство". И бяхте последната двойка, която очаквах да се раздели в BG YouTube. В днешни дни Дидо е продължил да се развива в социалните мрежи и тази раздела не му е ефектирала много на съдържанието, като даже направи участие в едно от най-големите реалити предавания в България, а именно къщата на инфлуенсърите. Аз съм Дидо Ди и влизам в къщата да им разкажа играта. Това няма да го видят. Ще им разкажа играта. А пък Галка, както казах, е напълно напуснала YouTube. Затова не знам какво случва при нея, но се надявам пред двамата всичко да е окей. Защото те наистина бяха двойка, с която доста хора израснаха в българския YouTube. Преди да преминем към следващия тъжен момент, обаче искам да ви представя iStylez.bg. iStylez е най-големият бранд за мъжки бижута в България, като вече от над 4 години пускат най-бруталните бижута. Аз лично винаги съм харесвал нося бижута, както предполагам може да забелязат от моите видеа. И затова, тъй като ми пратиха от техните бижута, бях изумен от качеството, което предлагат за толкова достъпни цени. В сайта може да намерите всякакви бижута като гердани, гривни, пръстени и даже отскоро часовници. Качеството на бижутата е отлично, като в сайта предлагат безплатна доставка за поръчка над 80 лева, лесна замяна в рамките на 30 дни, гаранция за качество, до 2 дни доставка в цяла България, непроменящи се цвета бижута и най-важното устойчивост на вода. Тоест без никакви проблеми можете да се миете и да се къпите с тези бижута. Ако и вие искате такива брутални бижута, сега е момента да си ги закупите, като са ми приготвили специален промокод VONSTAR10 за 10% отстъпка. Като този код важи за всички бижута, без значение дали вече имат отстъпка.
И не забравяйте, че скоро идва и тяхната коледна кампания между 13 и 31 декември, в която ще получавате автоматично отстъпки при закупването на бижута. Като един продукт ще ви дава 10% отстъпка, 2 продукта ще ви дават 20% отстъпка и 3 продукта ще ви дават 30% отстъпка. Като използвате код Monster10 можете да спестите до 40% от цената на бижутата. Цъкайте в линка долу в описанието, влизайте в istyle.bg и си направите един перфектен коледен подарък. Номер 4. Разделата на HyperKong и Арамаза. Сега ще поговорим за една сравнително по-нова раздела, а именно, както ви казах, разделата между HyperKong и Арамаза. Ако се чуете кои са тези ютубъри, сега набързо ще ви разкажа. Нека започнем с HyperKong. HyperKong е български ютубър с над 200 000 абонати, който беше започнал през 2018 година да качва видеа в YouTube на играта Fortnite. Като няколко години по-късно решава да пробва с видеа в реалния живот и каналът му избухва. Като всяко негово видео събира стотици хиляди гледания и бързо става един от най-бързо развиващите се ютубъри през 2021-2022 година. Като ако искате да разберете повече за неговата история и защо е спрял с Fortnite съдържанието си, можете да цъкнете върху линкът в горния десен ъгъл на екрана ви, за да изгледате видеото защо българските Fortnite ютубъри изчезнаха. Там обяснявам доста по-подробно за неговата история. Но нека да се върнем в сегашната история. Така както ви казах, Hyper смени съдържанието и започна да прави видеа в реалния живот. Като тогава се появи неговият приятел Арамаза, който бързо става фаворит на феновете му и започва да се появява все повече и повече. Като не се дълго създаде и негов собствен канал с приятелката му Жаклин, като те в момента имат почти 50 000 абонати. Както и аз, затова абонирайте се да ги направим 50 000 най-накрая. В началото каналът на Арамаза и Жаклин избухва супер много, като те събират стотици хиляди гледания на видеята си и правят много интересни видеа. Няколко години по-късно обаче, в началото на тази година, феновете на канала започнаха да забелязват, че Hyper е започнал да не се появява в видеята от доста време. И започнаха да се чудят какво случва между тях. Те също изпряха да се появяват в канала на Hyper и наистина феновете започнаха да спекулират, че те са скарали или че нещо се е случило между тях. Тези спекулации и чуденки започнаха да стават все повече и повече. И през този август на 2024 Арамаза и Жаклин явно са усетили, че трябва да обяснят на публиката им какво се случва с HyperKong и защо вече не е в тяхните видеа. И точно поради тази причина качиха видеото "Дължим ви истината", където отговарят на всички въпроси, свързани с HyperKong. Какво се случва с Наско? Какво се случва? Първо, че не искам да коментирам само моята гледна точка. Това се коментира между две момчета. Що ме спор между две момчета, трябва да седнем и да си го изговорим. Но просто знам, че ви дължим някакво обяснение, нали? Някаква лека видимост какво се става. Значи това, което става е дали сме си в момента близки с HyperKong. Не сме си близки, но не се и мразим. Не говоря от моя страна, не го мраза. Що сме се скарали. Точно когато бях спрял с футбола, вече наистина исках да занимавам чисто и само с инфлуенсърство, с социални мрежи, с Instagram, с YouTube. И точно тогава имах най-голяма нужда и чаках някакси да ми подаде ръка, някакси да влезна в HyperCoding, да работя с него, но стана по една форма, която аз не исках така да става, следствие, не знам, от напрежение или какво, той си... Изнервиха с нещата, ескалираха и като цяло заради работа се скарахме. Не знам. Разминаха ни се вижданията, като цяло разминат ли се вижданията с един човек, според мен нещата няма как отново да се същите. Така както разбрахте от самият Арамаза, те не са скарали и не се мразят, а просто им се разделили вижданията в бизнес план и вече просто няма как да правят видеа заедно. Както самият той споменава, разделата им има нещо общо с HyperCoding, така че може да предположим, че най-вероятно там им се разделят вижданията. Тази новина беше много тъжна за феновете на двамата ютубъри, понеже Арамаза и Hyper бяха легендарно дуо, но в живота е нормално хората да тръгват по различни пътища. И като цяло повечето му аудитория реагираха на разделата им добре, като получиха коментари като тези. Много ви са кефи на двамата с Hyper и дано някой ден пак да видим общи клипове. А и все пак детските приятелства са най-силни. Не знам защо са скарали с Наско, но според мен трябва да се сдобрите. И като цяло ще стават много яки видеа, ако се сдобрите. В днешни дни HyperKong продължава да се развива бизнеса му HyperCoding и от време на време качва някакво ново видео в YouTube. А пък Арамаза продължава да се развива социалните мрежи с Жаклин. И като цяло пожелавам късмети на тримата, радвам се, че няма някакви скандали или драми помежду им и нека все така да продължават да се развиват. Номер 3. Изтриването на каналата на Вената. В едно от миналите ми видеа, а именно къде забраните български ютубъри, бях говорил за Вената и за изтриването на неговият канал. Но реших в това видео да го спомена, понеже това наистина е един от най-тъжните моменти в историята на българския ютуб. И сега ще набегна малко повече на емоционалната част от това да загубиш каналът си, който си градил години наред.
Нека започнем с кратка предистория. Вената беше един от най-лъчи българските ютубъри, като снимаше на всякакви игри, като Minecraft, CSGO, GTA 5 и други. Като беше започнал неговият канал между 2014 и 2015 година. Имаше супер много фенове, понеже той градеше неговият имидж с години наред и имаше над 600 000 абонати във всичките му канали събрани общо. Преди обаче YouTube да му изтрият всички канали завинаги. Всичко започва между края на 2022 година и началото на 2023. Когато Вената получава имейл от YouTube, че неговият стриминг канал ще бъде изтрит завинаги. Като в началото най-вероятно много не се е притеснявал, понеже да му изтрият единият канал, той пак си има още два канала с над 400 000 абонати. Обаче при YouTube нещата не стоят така. Понеже ако ти изтрият единият канал, YouTube ти трият всички други канали свързани с него. Тоест в този момент той разбра, че YouTube ще му изтрият цялата кариера, която е градил до сега. Ако се чуете каква беше причината беше заради копирайт музиките, които е ползвал по време на стримовете си. И след което той е получил 3 страйка на неговият канал, а след 3 страйка YouTube ти изтриват каналът завинаги. Той обяснява също, че е пробвал да направи каквото може по въпроса, но за жалост не успява да запази каналът от изтриване. В този момент се превръща в един от най-тъжите в български YouTube, понеже Вената е легенда на български YouTube и никой не искаше каналът му да бъде изтрит. И следователно да не може да го гледаме повече. Но уви, каналът му беше изтрит. Като все пак той намери начин да се направи нов канал. Като използва неговата фирма, създаде новият си канал и там качи видеото "Вената умря да живее Вената", където обяснява цялата ситуация и как вече се чувства след изтритият му канал. И беше наистина много трудно да се гледа това видео. Какво се случи? Стрим канала ми беше страйкнат няколко пъти за песни, които съм пускал, някаква музика, която съм пускал по време на стрим. Така си замина канала. Заедно с него заминаха още 3 или 4 канала, не съм напълно сигурен точно колко бяха, които бяха по-малките канали. И това, което ми оставиха в продължение на месеци нещо, почти 2, бяха главният ми канал, Вената, Вената Vlogs и Вената Tech. Това бяха трите канала, които оцеляха от всичките канали. И днес сутринта получавам имейл, месец и нещо след като вече са ми изтрили другите, че са ги изтрили и тях. И тотално ме няма никъде вече в интернет, буквално. След този клип хората бяха хем тъжни от ситуацията, но и хем бяха радостни, че Вената не се е отказал и ще продължава с клиповете. На любимите им игри, като получаваше и коментари като тези: "Браво, еволата на теб, една истинска легенда. Това е човек, който е забавлявал цяло поколение и продължава да го прави. Тежък респект към него. И ще се справиш, само не губи вяра и мотивация. Всичко ще се нареди, успех." От ден днешен Вената продължава да прави това, което обича и да качва на любимите си игри, без значение, че е изгубил над 600 000 абонати. Продължава да се развива и вече даже е достигнал почти 50 000 абонати в новият си канал. Което означава, че той знае как се прави успешен канал дори след години от нулата. Номер 2. Разделата на Сандев и Стела. Това е сигурно една от най-известните и драматични раздели в български YouTube, но според мен беше също така и доста тъжна. Понеже преди разделата им на Сандев и Стела те бяха доста харесвани ютубъри, най-вече защото се бяха задържали много време като двойка и аудиторията им можеха да израснат заедно с тях. Но уви, на 27 август 2021 година тази българска YouTube двойка с тогава над 300 000 абонати качиха клипът им "Разделяме ли се, цялата истина", който взриви целият български YouTube тогава и събра над 400 000 гледания. Цялата аудитория на Сандев и Стела бяха в шок, защото нямаха никакви признаци за раздяла, съдейки по предходните им видеа, но реално явно имало някакви недоразумения помежду им. Във видеото им те накратко обясниха цялата ситуация и казаха, че са в прекрасни отношения и ще продължават с видеята. Като и малко след това Стела спомена, че има нов човек до себе си, което доста привлече вниманието на аудиторията. Така сме преценили, така е станало и сме се разделили. Всичко продължава, усмихнати сме, както виждате, приятели си оставаме. Щастливи сме, колеги сме си и продължаваме да качваме. Ние пак сме баца Сандев и Стела, просто не сме във връзка. Също така аз искам да вмъкна, че Сандев знае, аз имам нов човек до себе си. Живота продължава, както и ние продължаваме с нашата работа. По принцип това, че Стела има нов приятел след 4 месеца, не е толкова странно, но започна да става странно след като хората разбраха кой е нейният приятел. А именно доста по-възрастен мъж нея, който се забелязва, че има и много пари. И тогава хората започнаха да обиждат по всякакви начини, защото едва ли не в техните очи тя е била зарязала Сандев за Sugar Daddy. И тук естествено няма как да спомена и нейният легендарен Instagram Live, който гръмна всичко. До сега се чу. Няма още никой в лайфа, за това го казвам. Надявам се, че няма никой. Само да кажа, поне Любов, че вече нямам нужда да слагам дяволчета на лицето ти. Защо? Аз съм си дявола. Да, ти си дявола, но поне аз вече нямам нужда да слагам емотиконки
Продължавай да ги слагаш, иначе аз сам ще ги сложа. Къде ще го сложиш? Там, където трябва. Та след този лайф естествено сливаха и много видеа по темата, като най-гледаното от тях беше на Мъци, в което Стела реагираше на цялата ситуация относно новото й гадже и споменава, че според нея това е човекът на живота й. Много няколко месеца по-късно те се разделиха, като това според мен навреди доста на репутацията й сред по-възрастната аудитория. В този период също Стела осъзнае, че няма права над канала на Сандев и затова реши да се направи нов канал, който между другото тръгна доста добре и в ден днешен има над 160 000 абонати. Но историята им със сигурност не е свършила тук. Защото само една година по-късно в първият сезон на къщата на инфлуенсърите те се събраха заедно отново. И малко по-късно след тяхното издане Сандев и Стела споделят, че ще имат бебе. И от тогава до сега като цяло изглеждат доста щастливи, като официално отново са се събрали и каналите им растат супер много, правейки стотици хиляди гледания на всеки един техен клип и събирайки над половин милион абоната в главният им YouTube канал. Въпреки сегашните им успехи обаче, това според мен ще стане като един от най-тъжните моменти в историята на българския YouTube. Защото тази ситуация ни показва как нещо, което се гради толкова много време, като тяхната връзка може и супер бързо да бъде разрушено. Преди да преминем към най-тъжна момент в историята на българския YouTube, искам да ви напомня да се абонирате за канала, защото гоним 50 000 абонати до края на годината. И да оставите по един лайк, ако харесват тези видеа, защото влагаме наистина много време в тях. Също и благодаря на всеки един от вас, който използва сагвонката хаштаг в item shop на Fortnite. Ако искате вие ме подкрепите напълно безплатно и да се видите в някое следващо видео, просто влезте в играта, изберете секцията Shop, цъкнете в долния десен ъгъл на Support a Creator и напишете кода вонката. И така вече ме подкрепите напълно безплатно. В момента Fortnite също са върнали OG сезон 1 и са пуснали напълно нов Chapter 6. Затова има и нови Battle Pass-ове, които може да разгледате. Ако решите да скупите нещо с кода ми, не забравяйте да ми пратите снимка в Instagram, като ще оставя линк долу в описанието за Instagram ми и в следващите видеа ще показвам някой човек, които са скупили нещо с кода ми. Така че слагайте кода и можете да се видите в следващото видео. Номер 1. Предаването на кумбата. Дойде време да поговорим за един от най-тъжните моменти в историята на българския YouTube някога. А именно когато кумбата беше предаден в къщата на инфлуенсърите сезон 2 и за малко щеше да бъде изгонен. Първо нека обаче започнем с малко кратка предистория. За тези от вас, които не знаят, къщата на инфлуенсърите е най-голямото реалити предаване в българския YouTube с милиони гледания на всеки един сезон, където водещите Павел Колев и Ицака събират група от инфлуенсъри или понякога не инфлуенсъри на едно място, като ги изправят на трудни битки, предизвикателства и гласуване един срещу друг, за да се види кой ще успее да остане до края и да спечели от паричната награда 25 000 лева. Та това представлява къщата на инфлуенсърите накратко. И миналата година в сезон 2 имаше двама много важни участника, които трябва да запомните за историята, която ще ви разкажа, а именно Кумбата и Дироди, за който вече ви говорих по-рано в това видео. Та ситуацията започва, защото Кумбата, а именно един от най-добрите играчи в предаването тогава и абсолютен фаворит на феновете, беше в най-силната партия КПД, която се състоеше от Кумбата, Перси и Митака. Като тази партия беше много силна според Диро, защото според него те никога няма да гласуват един срещу друг. И на него му се струваше, че щяха да гонят всеки един от участниците наред. Като останат малко хора и той затова реши да се даде негова коалиция, за да изгонят някой от КПД и да ги съборят. За жалост обаче в ден от номинацията един член от коалицията на Дидо, а именно Ронси, си смени гласа и не успяха да изгонят никой от КПД, а даже стана още по-зле, като изгоняха някой от собствената си коалиция. След което се разбра за тяхната коалиция и Дидо беше много застрашен да бъде изгонен от къщата. И затова реши да събере всички и да обясни какво е станало. Имахме коалиция, която почнахме 3 човека, по-скоро 2, 2 минути по-късно, трети човек се включи при нас и разказахме абсолютно всичко, какъв не е плана и какви са ни мотивите. Мотивите беше, че КПД са 3 силни момчета, които никога няма гласуват за себе си. Ама да, те са просто коалиция, никога не гласуват за други, ако останат прекалено много хора, те са само тези 3-мата, ще е невъзможно. Буквално те ще решават кой да напусне. Зато и трябва да тяха просто. Какво си говорите? Да говорим се за нашата отборна игра. Ти какво си говориш? Това си говорим, И сега вече хората имат коалиция, работа е малко те да примерно КПД са 3 силни. Дидо продължи да обяснява, че той не е единственият виновен и се пробва да размисли останалите участници да не гласуват срещу него на следващите номинации. Но за жалост коалицията му много тежко го предаде и той беше нарочен за изгонване. Като стана огромен скандал между цялата къща за кой е виновен и кой не е. А пък на КПД им стана много тъпо за цялата ситуация, защото реално коалицията на Дидо се искат да изгонят най-силният и добър играч, който никога не е направил нищо лошо на никой в тази къща и те искат да го изгонят само защото е добър играч. Искам да ме слушаш.
Аз слушам напълно, няма да те Си говориме и ядем хляб на една маса и всичко, и въпреки и се правят коалиции и бла-бла-бла. Ти чули някой от нас тримата да говорил за номинации? Проследили някога ние да сме имали един човек, който да номинираме заедно, като изключим Анджи, те номинираха двамата. Ма то беше отделно. Чакай! Моля ви се, не ме карайте да викам, моля ви се. Аз ти дадах плюс, бе, брат. Знам, това аз коалиция. Това Слушай ме. Да, слушам. Смятате ли за редно сега двамата, тримата тук да се чурите кой на кой да хвърли топката? че вие сте виновни еднакво за мене и това поведение. От те са жени, от теб въобще не го очаквам. Моля си такъв. Аз ще ти кажа мотивите ми. Може ли да кажа мотивите? Не. След този скандал кумата беше много разстроен и се отиде в гейминг стаята, където се разстрои още повече и сподели неговото мнение по ситуацията. Дойде ми много. Аз съм си на такива отношения и затова. Това самото нападане, което си прехвърляха топката после един на друг. Ма ти ми каза, той ми каза. Какво значи няма кой какво ти е казал? В смисъл важното, че си го направи. Това, че си отрепал някой човек на означава, който е накарал, ти си го направи. Говоря принципно, в смисъл, че това с прехвърляне на топката ми стана още по-грозно цялата ситуация. Ме натъжава такива човешки отношения, защото все пак ние сме някакви хора, които сме влезнали тук да ни гледат хората и даваме пример на хората, които ни гледат, че това е окей поведение. В смисъл, живота, хората си го представят, че е една игра и ти трябва да си готов на всичко само и само за да спечелиш. Което не е редно. В смисъл, ние сме хора все пак. Поред мен човек винаги трябва да е на първо място човек и след това вече всичко остана. Защото с хора се живее. Този момент със сигурност беше един от най-тъжните моменти в историята на български YouTube. Защото за пореден път ни доказва, че колкото да си добър, хората винаги ще се пробват да се направят лошо и да забият нож в гърба. Което изобщо не е окей. Освен това, самият Кумбата е голям фаворит в предаването и наистина на много хора им стана тъпо, че той ще се тръгне. Но за щастие доброто отново победи и историята имаше щастлив край. Като той даже успя да спечели самото предаване и взе 25 000 лева, въпреки всичките предизвикателства, които имаше по пътя. Абонете за канала за дълж документация, тук може да гледате най-големите скандали в историята на българския YouTube.